Здравейте, хора! Днеска ще привлечем Бербатов към отбора. Сега го слагаме на мястото на Тареми. Мале, какви статове! Майко! Да станахме ли 94? Ние станахме 94 оверал! Мале, сега дайде да го вдигнем. Тренинг. Auto Select. Така, сега е така. Без тези. Трейн. Мале, сега трябва да му дадем скил поинтове. Details. Skill point. Шутинг ще му дадем много. И Dexter, да. 3, 2, 1. Моля, какви 114 шутинг, 106 дриблинг, 103 пейс, 90 пасинг и 80 физика. Мале, това е уникално. Ако искате още такива видеа, праскайте палеца нагоре, абонирайте се за канала и айде, чао!